Какво ще приготвя с този свеж и зелен спанак, както с свеж лук, чесън и копър? Приятели, ще приготвя от любимите ми разядки и тази е с свеж спанак, богата на пробиотици и полезни витамини. Така че останете до края на видеото, в неговото описание ще намерите и точните пропорции. Използвам Ди-Фри паприка и левурда. Ди-Фри са продукти от кашу и BB12, най-добрите пробиотични закваски. Слагам всичко в купата на блендера и за няколко секунди имам най-вкусната и полезна пролетна разядка, която може да бъде приготвена и опитана. За да сме изцяло в здравословната зона, поднасям и с безглутенов хляб от Наход. Ако имате въпроси, пишете в коментарите, с удоволствие ще отговоря. Не губете време, пробвайте и вие.